Снимаме с телефона, с камера, с дрон, снимаме гигантски снимки и видео, снимаме в дома си и в заведението, но и навън, през лято и зима. Снимаме за забавление, за да споделим яките моменти с приятели или пък снимаме по работа, радостни събития или продукти и процеси. Телефоните се препълват с кадри и видео, а не искаме да трием нищо. Фотоапаратите и камерите пък трябва да разтоварят заснетото, за да можем да го обработим и да сме готови за следващата задача. Samsung Pro Plus е microSD карта, готова да устои на всичките ни капризи и прищевки в нашите фотографски и операторски снимачни експерименти и подвизи. Нашият тестов модел е с капацитет 1 терабайт, но и другите размери от тази серия могат да се похвалят с извънредна устойчивост. Само почакайте да видите какви издевателства може да изтърпи тази карта. Тя издържа на влага и вода до 1 метър дълбочина, включително и в солена вода, до 72 часа. Не се впечатлява от изпускане от високо. Всъщност от по-високо, отколкото бихте могли да изпуснете своя телефон или фотоапарат. 5 метра. Издържа на жега и студ от минус 25 до 85 градуса. Много ценно издържа на рентгеново лъчение. Също и на магнитно поле до 15 000 гауса. Не спира да работи и след удряне с до 1500G. Изпробвахме това най-безпощадно, като я бихме с чук върху гранитогрес. И все пак, когато картата не е в камерата, по-добре да я държим в кутийка, за да не се стига до такъв бой. Всичко това изглежда много смело, нали? Но още по-смело е, че Samsung дава 10 години гаранция за картата. Откъм работно натоварване тя е не по-малко държелива. Готова е за доста повече години работа, а именно до 10 000 презаписвания. Samsung Pro Plus идва в комплект с адаптер за USB порт тип A. Така лесно можем да прехвърлим заснетото съдържание на компютър за последваща обработка, дори и да нямаме вграден четец за SD и microSD карти. Така включен към лаптоп тествахме 1 терабайтовия модел с Crystal Disk Mark. Стандартният тест ни показа скорост на последователно четене, близка до тази, за която Samsung претендира. Това е скоростта на четене на голям единичен файл. Скоростта на писане пък хвъркна доволно над нормата, дефинирана от производителя. Това е скоростта на записване на единичен файл, било то фотография или пък видео. Тестът за пиково натоварване и този за производителност в реални условия също ни зарадваха приятно с това, че скоростите на писане надминават тези, гарантирани от производителя. Накратко казано, потребителите, които търсят бърза microSD карта памет за своя смартфон, фотоапарат, видеокамера или пък дрон, могат да се доверят на Pro Plus и да са наистина спокойни, че тя ще им служи вярно с години. Ще издържа както на интензивна работа, така и на екстремни външни условия – студове и жега, влага и сътресения, пътувания и дори небрежно отношение.